тук що чух Алекс Хормоз да казва нещо, което просто трябваше да повторя, защото е изключително вярно. И това напомняне се надявам да ви мотивира, защото наистина хората поздравяват, хората гласно подкрепят. Нали, казват, този е готин, да, този е супер, да, този е еди какъв си. Когато някой вече е успял, когато реално няма нужда от това. А когато сме в ония филм, в момента и периода, в който реално се борим да случим мечтата си, бизнеса, да издрапаме, няма тая подкрепа. А точно тогава имаме най-голяма нужда от това. И наистина това е вярно. И знам, че много от вас се случва. За това пак да ви кажа, вярата в себе си е най-важното нещо, хора. Вярвайте в себе си, вие бъдете най-големия си фен, защото другото ще дойде чак като успеете. Но за да се случи това, трябва да си вярвате. И защото знам колко е важно наистина да има поне някой, който да вярва в вашата мечта и в това, което искате да случите. Аз съм насреща. Аз вярвам в вас.